на каньона до град Торда. Ето го каньона, трасето, ако се разбере. Групата на поход на първия важен мост. Тук и билети се продавали. Е, нашите придружители. Долу има дупка. Да. Тук е малка водата за рафтинг. Може пък и това да е края на каньона. Каньона отгоре. Голям зор кръста. Само че на кръста няма да се качим. Всъщност завършва. Ето ни го паркинга.